¿Puede usted hacer un breve resumen de la situación en Venezuela que llevó a protestas y contraprotestas, la autoproclamación de Juan Guaidó como presidente y centrar la atención de todo el mundo hacia Venezuela? Bueno, yo quisiera decirle que en realidad no es reciente lo de la situación en Venezuela, porque en realidad desde que el presidente Chávez ganó en las elecciones de 1998, desde ese momento Estados Unidos decidió no reconocer esa elección y desde ese momento empezó toda una serie de maniobras de Estados Unidos y sus aliados para no reconocer y para cambiar el régimen en Venezuela. Бих искала да ви кажа, че настоящата ситуация не е от сега. Тя съществува още от момента, когато през 1998 година командант Уго Чавес и неговите привърженици поеха по новия път за Венецуела и още от тогава съществува тази непоносимост на Съединените американски щати и на техните съюзници към нашия режим, които още от тогава и до ден днешен се опитват да го сринат, да го унищожат. La oposición venezolana ha demostrado siempre ser una oposición no democrática. A partir del año 2015, cuando ganaron la mayoría en la Asamblea Nacional, en las elecciones de 2015, que fueron las elecciones en las cuales Juan Guaidó gana como diputado suplente de un pequeño estado de Venezuela, el estado Vargas, con 97.000 votos. Desde el momento en que la asamblea, en la oposición ganó la mayoría en la Asamblea Nacional, en realidad la asamblea no cumplió ninguna de sus funciones, que son funciones legislativas, no acató una sentencia del Tribunal Supremo de Justicia de no juramentar a 3 diputados cuyas elecciones habían sido irregulares y el Consejo Nacional Electoral había mandado a repetirlas. Y desde ese momento lo único que hizo la Asamblea Nacional es tratar de derrocar por vías violentas y no constitucionales el presidente Nicolás Maduro. Аз искам да кажа също така, че венецуелската опозиция винаги демонстрира своята недемократичност, за което доказателство е, че през 2015 година при избора на нов парламент през декември месец 2015 опозицията спечели 2/3 от гласовете. Но това събрание не можа да просъществува, тъй като беше обявено за нелегитимно от Висшия съдебен съвет във Венецуела. Това се наложи поради причината, че няколко от депутатите, които бяха от опозицията, избрани за депутати, за тях бяха установени нарушения, допуснати по време на избора. Висшият съдебен съд постанови, че те не трябва да бъдат депутати, не трябва да се закълнат като депутати, но въпреки това беше прекрачено това предписание на Висшия съдебен съд и те се заклеха за депутати. Поради това събранието изпадна в нелегитимност. Още тогава, сега самопровъзгласилият се за президент Хуан Гуайдо беше един депутат, избран от малък район в Венецуела, около 90 000 гласа го избраха. И той всъщност беше избран като депутат по заместване за друг, който освободи този пост. Но опозицията и до ден днешен има много антидемократични прояви в нашата страна. Yo creo que los Estados Unidos se dieron cuenta que la oposición venezolana es una oposición dividida, es una oposición que no tiene liderazgo, que no tiene fuerza, y por eso decidieron, con el presidente Trump, tomar la rienda de la oposición en Venezuela, y la proclamación de Juan Guaidó, la autoproclamación de Juan Guaidó como presidente encargado, en realidad se debe a un mandato directo de Estados Unidos. Por eso Estados Unidos reconoce
a Juan Guaidó como presidente encargado apenas pocos minutos después de su proclamación. Всъщност, аз смятам, че доста отдавна Съединените американски щати си дадаха сметка за слабостта на венецуелската опозиция и те решиха да се възползват от този факт. Всъщност, тези последни действия и това така наречено самопровъзгласяване на Хуан Гуайдо е изцяло дирижирано от Съединените американски щати. Те се възползват от съответната ситуация. И дори е много показателно, че няколко минути, дори секунди след самообявяването на площада, което направи Хуан Гуайдо, веднага Съединените американски щати бяха първите, които го признаха за президент. Hay una base legal para que Juan Guaidó se autoproclame presidente. ¿Cómo se elige el presidente en Venezuela? Por la vía legal. ¿Cuál es el papel del presidente de Venezuela? Primero que hay que decir que no hay ninguna base legal para que Juan Guaidó se autoproclamara presidente. Menos además en una plaza pública frente a algunos de los manifestantes a su favor, sin ninguna de las vías normales y reglamentarias en cualquier país del mundo. Преди всичко искам да кажа, че категорично искам да заявя, че няма никакво правно основание за самообявяване за президент от страна на който и да било, нито на Хуан Гуайдо. Още повече, че това беше направено на един площад съвсем изненадващо, по време дори на една манифестация, направена от негови привърженици и реално това няма никаква правно основание и правна сила в нашата държава да бъде обявен за Él apela, o la oposición apela al artículo 233 de la Constitución Nacional, pero en realidad no se cumple ninguno de los elementos que están en ese artículo. Нашата опозиция всъщност се позовава изключително на член 233 от Националната конституция на Венецуела, но на лице въобще не е изпълнение на която и да е част от този закон и няма никакво правно основание за такова действие. El artículo se refiere a la falta absoluta del presidente y afirma que un presidente electo, si no logra tomar posición, entonces el presidente de la Asamblea Nacional tomará posesión transitoriamente y al mes tendrá que realizar elecciones. Всъщност, член 233 изрично заявява, че няма никакво правно основание за нелегитимност на президента, тъй като един президент е легитимен, в рамките на 30 дни може да положи клетва и всъщност при нас случай е такъв, че нямаме, както се казва, най-вече основанието е абсолютно отсъствие на президента. Тогава вече може да се мисли за избиране на друг президент или временен президент. В нашия случай няма отсъствие на президента и няма никакви други причини, които да изискват обявяване на друг президент. Y precisamente el presidente Maduro, una vez que fue electo el 20 de mayo del 2018, el 10 de enero del 2019, como lo manda la Constitución, frente al Tribunal Supremo de Justicia, tomó posesión. И всъщност фактите са такива, че на 20 май 2018 година бяха проведени легални президентски избори. Тогава беше избран президента Николас Мадуро и както е по Конституция, на 10 януари той положи клетва за президент. Така че са спазени всички. El presidente de Venezuela es electo por el voto directo, secreto de todos los venezolanos que están registrados en el registro electoral. И всъщност е много важно да се поясни, че нашият президент беше избран чрез директен и таен вод от всички явили се за гласуване избиратели. El 20 de mayo hubo una participación del 46% del padrón electoral, fueron casi 10 millones de votantes
y el presidente Maduro ganó con el 67%, o sea, un poco más de 6 millones de votos. И всъщност, ако трябва да дам малко данни за самия изборен процес, явиха се 46% от всички годни да гласуват в нашата държава. Президентът беше избран с 67% от гласувалите и гласуваха около 10 милиона избиратели. Y es importante decir que en esas elecciones participaron otros 4 candidatos de oposición y hubo una parte de la oposición que no quiso voluntariamente participar y más bien llamó a la abstención. И бих искала да подчертая, че по време на изборите, за изборите се бяха кандидатирали 4 кандидати за президенти. Една част бяха от опозицията, но голяма част от опозицията съвсем доброволно не пожела, отказа да се яви на президентски избори и да излъчи свой кандидат. Y en cuanto al papel del presidente en Venezuela, el presidente en Venezuela es jefe de gobierno, jefe de Estado y es también el jefe de las Fuerzas Armadas Nacional Bolivariana. И по повод на въпроса какви са функциите на президента в нашата страна, той е главен, той ръководи държавата, той е също така главнокомандващ, той е шеф на правителството. ¿Cómo valora usted el reconocimiento de Juan Guaidó como presidente de Venezuela por parte de los países que hicieron esto? ¿Quién en este momento lo ha reconocido como presidente y quién no lo ha hecho? Según usted, ¿cuáles son las razones que llevaron a algunos a ponerse del lado de Guaidó? Bueno, los países que reconocieron a Guaidó en realidad no cumplen con las teorías básicas de las relaciones diplomáticas ni con el derecho internacional. Всъщност, страните, които вече признаха Гуайдо, не спазват международното право и дипломатическите отношения между държавите. Por ejemplo, o sea, está la teoría Estrada, que es básica en las relaciones diplomáticas internacionales, por la cual los países reconocen a gobiernos dependiendo de su efectividad. O sea, cuando el gobierno tenga verdaderamente el dominio del poder en el territorio. Y debemos decir que Guaidó en este momento no tiene ningún poder en ninguna parte del territorio, ni domina ninguna de las instituciones públicas. Всъщност, съгласно законите на дипломацията, държавите признават правителствата на всяка една от държавите, при положение, че това правителство има изпълнителни функции, също така управлява институциите в държавата и може да се каже, че в Венецуела Хуан Гуайдо няма абсолютно никакви функции, които да изпълнява. Той не ръководи институциите в държавата и съответно според нас абсолютно неправомерно е признат. Y bueno, ¿quién ha reconocido, cuáles de los países han reconocido Guaidó? Son los Estados Unidos y sus aliados, o sea, algunos países de América Latina y algunos países de Europa. Всъщност, кои признаха Гуайдо? Най-вече Съединените щати, техните съюзници от Европейския съюз и някои латиноамерикански държави. Eso significa un poco menos de 50 países y debemos saber que los países reconocidos por las Naciones Unidas son 194. Por lo tanto, la mayoría de lo que es el ámbito internacional no reconoce a Guaidó. С две думи, по-малко от 50 държави са признали Гуайдо, а както знаем, международната общност се състои от 194 държави. Така че много малка част от тях са признали Гуайдо и това не е решаващо. Ahora, ¿cuál es la razón por la cual algunos países fueron llevados a reconocer a Guaidó? Eso depende fundamentalmente de la presión de los Estados Unidos. Всъщност най-основателната причина и най-важната причина за това някои от държавите така бързо и послушно да приемат Хуан Гуайдо е именно репресията и агресията, упражнявана им от страна на Съединените американски щати. ¿Qué y quién está provocando las protestas en Venezuela?
Bueno, primero y principal quisiera saber qué protesta, porque en realidad en Venezuela ha habido manifestaciones de apoyo al presidente Maduro y ha habido algunas manifestaciones de la oposición. Las manifestaciones de la oposición así han sido minoritarias, mientras las de apoyo al presidente Maduro han sido multitudinarias. Ahora, el problema es que los grandes medios de comunicación no pasan ninguna de las fotografías o videos de las manifestaciones a favor. Всъщност първо трябва да уточним какво се има предвид пред протести и контрапротести. Аз бих искала да кажа, че всъщност в нашата държава в последно време бяха организирани много манифестации и от страна на опозицията, и от страна на привържениците на правителството. Искам да кажа, че големите медии не отразяват коректно и не дават актуални кадри от протичащите демонстрации и манифестации. Всъщност тези на опозицията са доста малобройни, те ги представят обаче по друг начин. Много по-многобройни са манифестациите в подкрепа на нашето правителство. Dile que esta es la manifestación de ayer. Тук можете да видите една манифестация от вчера. En el puente Angostura, que está cerca de la frontera con Brasil. Това е моста на Ангостура, място, което се намира в близост до границата с Бразилия. Y es precisamente la manifestación de la gente en apoyo al presidente Maduro y en contra de esa supuesta ayuda humanitaria que no es otra cosa que el buscar una invasión a Venezuela por parte de Estados Unidos. Тази демонстрация е в подкрепа на президента Мадуро, на действията на правителството, в близост до Бразилия и именно в подкрепа на всичко, което прави правителството и срещу тази така наречена хуманитарна помощ, която искат да ни натрапят Съединените щати. Y hubo manifestaciones así tan multitudinarias el 23 de enero, el 2 de febrero y todos estos días en todo el territorio nacional. И също така, такива многобройни манифестации, демонстрации от страна на обикновените хора бяха проведени на 23 януари и на 2 февруари в нашата държава и всичките те в подкрепа na política na правителството. ¿Cuáles son los principales problemas de Venezuela y cuál es la vía para resolverlos? Los principales problemas de Venezuela son problemas económicos, pero se deben fundamentalmente a las sanciones criminales e ilegales de los Estados Unidos y al bloqueo económico y comercial. Y la vía para resolverlo es precisamente que se levante el bloqueo, que se eliminen las sanciones ilegales y criminales y que se le devuelva a Venezuela el dinero que tienen secuestrado en bancos de Estados Unidos y en bancos europeos. Основният проблем в Венецуела е икономическия, но той се дължи изключително на тежките и престъпни финансови и икономически санкции, наложени от щатите и от техните съюзници в Европейския съюз. И ние смятаме, че този проблем ще бъде решен много бързо, единствено и само ако тези санкции, жестоки престъпни санкции срещу нашата държава бъдат премахнати, както и ако ни бъдат върнати парите, които ни задържат, които ни блокират и дори ограбват в много американски и европейски банки. Y en cuanto a los principales factores que han llevado al surgimiento de estos problemas, los principales factores del surgimiento de problemas es la guerra económica que lleva en Venezuela más de 5 años y que ha empezado, ha sido parte de todas las, las administraciones de los Estados Unidos desde que ganó el presidente Chávez, aun cuando antes era de manera más encubierta y ahora es de manera más abierta, lo de sanciones criminales y el secuestro del dinero de Venezuela y también las dificultades que ponen para que Venezuela pueda transferir dinero para el pago de medicina y alimentos. И ако трябва да отговоря и на следващия ви въпрос, който е за това какви са основните фактори, които доведаха до възникването на тези тежки проблеми, аз отново ще повторя,
че това е изключително последователната, тежка и престъпна блокада от финансово-икономическо естество, тези тежки санкции, които ни се налагат и чието начало води още от момента, в който спечелихме изборите през 1998 година, но ако тогава санкциите и този натиск бяха по-прикрити, то сега в последните 5 години се засилиха всички тези действия, тази агресия, тези санкции, задържането на наши пари, икономическата и финансова блокада. Всъщност парите, които задържат, са ни изключително необходими за закупуване на храни и медикаменти. И ние изпитваме голяма нужда от такива средства, за да можем да осигурим нашето население. En los últimos años, aquí no se hablaba mucho de Venezuela. ¿Cómo usted puede explicar el hecho de que personas que asociaban a Venezuela casi exclusivamente con Cassandra, Coraima Torres y Osvaldo Ríos estén ahora muy preocupados por su país y su pueblo y piensan que pueden pronunciarse sobre la dirección de su país, Venezuela? Bueno, es increíble, pero hoy en día Venezuela se ha vuelto el centro del problema para la mayoría de los países europeos, para Estados Unidos y para algunos países de América Latina. Y fundamentalmente es porque todos estos países tratan de encubrir los problemas internos y el hecho de no resolver problemas internos apelando a Venezuela y a los problemas de Venezuela. Наистина е парадоксално, че в наши дни, в последно време, Венецуела се превърна наистина в една гореща точка, в държава, чието проблеми се изтъкват така силно от Съединените щати, от Европейския съюз, от някои латиноамерикански държави. Но ние смятаме, че това се дължи и на факта, че именно тези държави, които в момента страдат също от много вътрешни проблеми, желаят да прикрият така вътрешните си проблеми и да насочат фокуса на вниманието именно към проблемите в нашата държава. Para Estados Unidos es fundamental cambiar el régimen de Venezuela porque lo que quieren es apropiarse de las riquezas venezolanas que tienen la mayor reserva de petróleo del mundo y además si logran que ellos es lo que quisieran, digamos, derrocar el gobierno progresista de Venezuela, poco a poco podrán derrocar a todo el resto de gobiernos progresistas y podrán nuevamente apropiarse de América Latina que ellos consideran su patio trasero. Además, es importante que se sepa que Venezuela es un poco el centro de la lucha geopolítica que existe entre Estados Unidos, Rusia y China. Всъщност на всички е ясно, че Съединените американски щати се опитват да имат все по-голямо влияние в Венецуела, именно заради това, че нашата държава е изключително богата на природни ресурси и най-вече на находища на нефт. Така че те винаги са имали към нас тези апетити и желаят да провеждат особено жестоко, както се вижда в последно време, една политика, която да може да засили тяхното влияние, съответно да има правителство, което да им бъде подчинено и така да се домогнат до нашите природни ресурси. И от друга страна, също така, Венецуела в последно време се превърна в един геополитически център на интересите на големите сили, на интересите, които засягат от една страна САЩ, от друга страна Русия, Китай. Това е тяхната борба за надмощие над такива държави като нашата. Los medios en Europa y Bulgaria reflejan correctamente lo que sucede ahora en Venezuela. Puede señalar engaños y manipulaciones publicados por los medios sobre su país. Bueno, los grandes medios de comunicación, como dije hace poco, no reflejan la realidad de lo que sucede en Venezuela. En Bulgaria normalmente se copian las noticias de las grandes agencias, por lo tanto, esas grandes agencias lo que dan es noticias falsas y manipuladas sobre Venezuela. Por ejemplo, como les decía, no muestran las manifestaciones multitudinarias a favor del presidente Maduro, pero sí muestran las de la oposición y ha sido probado que, por ejemplo, las manifestaciones del 23 de enero
la foto que mostraron y los videos que mostraron de las manifestaciones de la oposición correspondían al año 2014 y 2017. Всъщност, големите медии, за съжаление, не отразяват действителното положение и това, което се случва по-настоящем в Венецуела, не предават точно картините от демонстрациите, които се проваждат в последни дни. Всъщност, тук медиите в България имат своите партньори и отразяват именно видеа и материали, които им предоставят техните партньори. Но от друга страна те пък са купени медии, така че със сигурност мога да ви кажа, че видеята, които видяхме тук в вашите медии по повод на демонстрациите от 23 януари, от 2 февруари, изобщо не бяха тези, които са се случили по-настоящем, а те използваха стари видеа от 2014 и от 2017 година, за което имаше явни признаци. Los grandes medios hablan, por ejemplo, de crisis humanitaria en Venezuela, lo cual es una enorme falsedad, porque en Venezuela, como lo dijo hasta Alfredo de Saya, el experto independiente de la ONU en un informe sobre Venezuela, lo que hay en Venezuela es una crisis económica debido a la guerra económica, a las sanciones ilegales de Estados Unidos, que él mismo habló de que eran un crimen de lesa humanidad. Y yo puedo después facilitar videos de estos días hechos por periodistas extranjeros, donde se ve claramente supermercados, mercados en Venezuela, donde hay productos y se ve la vida normal, tranquila, en paz que se está dando en Venezuela. Медиите, големите медии всъщност говорят в последните дни, дигат много шум по повод на така наречената хуманитарна криза. Преекспонират я, защото мога съвсем категорично да заявя, че хуманитарна криза в нашата държава не съществува. Да, има недостатък на храни и на други продукти, но аз мога и съм в състояние да ви предоставя информация, видеа и материали по повод на това как протича делничния ден в Венецуела. За това, че в нашите магазини има продукти, могат да бъдат закупени, хората живеят един нормален делничен живот и няма никакво напрежение и никаква хуманитарна криза, каквато се опитат да представят големите информационни медии. Bueno, respecto a lo que la noticia que salieron sobre un dinero venezolano en Investbank, es importante que se diga la información oficial que no hay en Bulgaria, no hay dinero de ninguna institución pública venezolana y el mismo Investbank lo ha negado. Eso ha sido también todo parte de una fake news fundamentalmente promovida por los Estados Unidos a través de su embajada, porque lo que quieren es dar una imagen de Venezuela como que Venezuela tratara de, usar el dinero de los venezolanos para lavado de dinero, para llevarlo al exterior, cuando en realidad lo que están robando el dinero venezolano son precisamente los Estados Unidos. Това, което ще ви разкажа е, че този шум, който се вдигна за така наречените венецуелски пари в българската Инвестбанк, най-отговорно мога да заявя, че официалната информация от нашата държава е, че такива пари в българската банка, която и да е била тя, дори Инвестбанк, няма. Няма пари депозирани в българска банка, които да принадлежат на някоя венецуелска институция или правителство. Това е официалното заявление на нашето правителство. А всъщност, откъде се вдигна този шум и откъде започна тези обвинения, бяха преди всичко отправени от САЩ чрез тяхното посолство в България, чрез американския посланик в България, който даде тази информация, но тази информация е абсолютно невярна, както вече казах. И какво целят? Целят да кажат, че едва ли не венецуелски пари, които принадлежат на народа, са тук в България, че са откраднати от нашия народ, че той ще бъде ощетен. А това всъщност не е така. Крадеца казва дръж крадеца, защото те са хората, които ни откраднаха
големи суми, които ни задържат пари и всъщност желаят по този начин да се оневинят и говорят за пране на пари. Категорично това не е вярно. Y que nos cuente, por favor, un poco del oro venezolano que está fuera del país, como dice él, y de los soldados rusos, si hay soldados rusos en el país, en Venezuela. Bueno, respecto al oro, el oro de Venezuela, 1.200, que corresponden a 1.200 millones de dólares, ese oro está depositado en un banco de Inglaterra y Venezuela ha querido desde el año pasado repatriarlo y sin ninguna justificación el Banco de Inglaterra se ha negado a devolver el oro. Ahí también se trata de otro robo a Venezuela. Eso demuestra que no se puede confiar en los bancos europeos ni en los bancos ingleses, porque en cualquier momento cuando pueden le roban los fondos a sus clientes. Y respecto a los soldados, no hay ningún soldado ni ruso, ni cubano, ni de ningún otro país en Venezuela. Lo que hay en Venezuela es la Fuerza Armada Nacional Bolivariana. Ще отговоря наведнъж един след друг на вашите два въпроса. На първи въпрос за венецуелско злато, което е изнесено извън страната и каква е неговата съдба. Ще ви кажа накратко, че венецуелско злато на стойност 1 милиард и 200 хиляди долара беше депозирано в Националната банка на Великобритания преди време, за да бъде надлежно съхранявано. Сега, когато го поискахме, те не желаят да ни го върнат, защото смятат, че нямало да бъде използвано за благото на народа. Тоест, това е един пладнешки грабеж, както се казва, и задържане на наша собственост. А по отношение на наличие, евентуално наличие, присъствие на руски военни в Венецуела, категорично искам да заявя, че такива военни няма нито от Русия, нито от Куба и от която е друга чужда държава. Ние нямаме такива военни, които да изпълняват някакви действия в нашата държава, а единствено и само съществува въоръжената венецуелска армия, национална армия. ¿Dónde ven las principales vertientes de cooperación entre Bulgaria y Venezuela? Bulgaria y Venezuela siempre han sido unos países amigos que han llevado adelante cooperación y hay la posibilidad de cooperación, por ejemplo, en el área deportiva, donde hubo siempre mucha colaboración. Han venido aquí muchos deportistas venezolanos a entrenarse. También puede haber cooperación en el intercambio, por ejemplo, en materia turística y por ejemplo, puede haber cooperación en compras de productos venezolanos de alta calidad, como son el ron, el café, el cacao, y a su vez, por ejemplo, la compra de medicinas genéricas búlgaras que también son de muy buena calidad. Бих искала да ви разкажа, че връзките между двете страни съществуват от отдавна. Ние имаме много добри традиции в сътрудничеството в областта на спорта и на туризма. Тук в България идват на тренировъчни лагери много наши спортисти, са изключително доволни. Освен това и туризма се развива, би могъл и да се развива по-настоящем и за напред още по-добре. Такова желание имаме и по повод на търговията бихме могли да закупуваме от България множество медикаменти, които са българско производство, от които имаме нужда. От друга страна пък Венецуела би могла да изнася за България световно известни продукти с много добро качество, като венецуелския ром, какао, кафе и други хранителни продукти.